Здравейте на всички и добре дошли в този туториал. Днес ще ви покажа как да си направите MOTAD на вашия сървър. Какво е MOTAD? MOTAD е ето това нещо, което ви излиза отдолу на вашата страница за сървъри в Minecraft. За целта на днескашния клип аз ще използвам ето този сайт като помощно средство. Това е на MC Tools, MOTAD Creator, като може да започнем съвсем спокойно. Но преди това трябва да ви кажа, че е хубаво да се запознаете с Minecraft Core кодовете, които вие много лесно може да откриете в Google. Ето ви един пример за лист от Core кодове, като те няма да са ви нужни за днескашния туториал. Какво правим в този помощен сайт? За да започнем да правим MOTAD, първо трябва да го измислим. В случая аз искам да е примерно тестов сървър. Като отгоре искам да е червено, в случая просто правиме червено, да е удебелен, отдолу примерно да е само подчертано и да е италик. И общо взето MOTAD-то ни е готово, но отдолу имаме няколко опции, които искам да разгледаме. За Vanilla и за Spigot общо взето нещата са еднакви, така че което и да ползвате в случая няма да има много значение, като единствената разлика е, че може да ползвате хекс цветове, които след малко ще ви обясня как стават. И имаме Bungee Cord, което няма да разглеждаме в днескашния туториал, и Server List Plus, което е плагин за MOTAD, който също няма да разглеждаме днес, но е може би най-известният плагин в тази среда. Като днес ще използваме само обикновените начини за слагане на MOTAD. В случая просто си го копираме и отиваме в нашия туториал сервер. След това отиваме на Settings, слагаме в полето MOTAD нашето MOTAD, правиме един reload или рестарт на сървъра, в случая аз ще го релоудна. И през това време ще ви кажа само, че менюто Settings презаписва Server Properties файла. Това означава, че ако правите някакви промени по Server Properties, те няма да се запаметят, докато не ги направите първо в менюто Settings. И сега, ако всичко е наред, вече би трябвало да ни излиза в това поле нашето ново MOTAD. И вуаля! Общо взето е готово. А сега да разгледаме и самите Hex Core кодове, какви са и как да си ги сложите. Ето как работят и Hex Core кодовете. За случая ще ви трябва някакъв Core Picker, който може да си намерите много лесно в интернет и просто да си изберете някакъв цвят, като аз ще избера ето това примерно лилаво и отдолу ни излиза ето това прозорче Hex. Това е вашия Hex Core. Как се използва всъщност в MOTAD и като цяло къде другаде може да го ползвате. Този Hex Core стига да го поддържа. В случая, за да може да се ползва, както един обикновен Core код, в случая червен, единственото, което трябва да направим е ето този знак, след това Hex Core с хаштаг и след това нещото, което искаме да бъде самото MOTAD. И вуаля, излиза. Като ако искате да слагате всякакви ефекти на самия текст, като дебеляване и така нататък, трябва да го направите след самия Hex Core. И общо взето е това. От към страна на използването на Hex Core кодове, сега същата е процедурата, която да сложиме в нашия сървър, като аз ще го направя и ще се върна след малко. И ето вече ни излиза в играта с нашия Custom Hex цвят. И общо взето е това. Благодаря, че гледахте този туториал. Надявам се да ви е бил полезен. Ако имате някакви въпроси към нас, може да отворите тикет в нашата клиент зона или в нашия Discord сервер.